Разликата между училището и живота – уроци извън класната стая. В живота учим чрез опит, докато училището ни предлага опит чрез учене. Това е пътуване от класната стая до реалния свят. Училището ни учи на формули и правила, но животът изисква от нас да намираме собствени решения на неочаквани проблеми. В класната стая грешките ни струват оценки, но в живота уроци. Всеки неуспех е стъпка към успеха. Докато училището се фокусира върху теорията, животът ни предизвиква да приложим знанията в практика, където теорията често се оказва неадекватна. Училище ни събира с приятели, но животът ни учи как да създаваме и поддържаме връзки, които преодоляват времето и разстоянието. В училището успехът често е определен от оценки, докато в живота успехът се мери по постигнатото щастие, удовлетвореност и смисъл. Училището е само началото. Животът е истинското образование, където всеки ден носи нов урок, ново предизвикателство и нова възможност за растеж.